студиото вече е депутатът от ДПС Янко Янков. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря. Успешна година на вас и на зрителите. Дай Боже на всички ни. Ще пуснем част от пресконференцията на бившия ви лидер Лютви Местан, но преди това искам да ви помоля да ми кажете, вие защо избрахте Доган пред Местан, както е популярна дилемата? Защо? В случая не става въпрос изобщо за дилемата Доган-Местан, а ставаше въпрос дали да има ДПС или да няма. Защото на практика това, което беше тръгнало да се случва, може би щеше да доведе по-нататък до изключително сериозни проблеми в партията. Вие ще разкажете какви проблеми, но вижте и вие какво каза наистина господин Местан в парламента пред наши колеги. Както заявих и на пресконференцията си, се преследват няколко цели. Първата е конфликтът да завърши не просто с отстраняването, а с унищожаването на врага в мое лице. Но по-интересна е другата цел. Да не се оставят полезни хода. Предварително унизяване, дехуманизиране, за да няма последващи полезни ходове. Ще ги имам. Аз не знам защо господин Борисов се нарежда до хората, които визирах с метафората за руската мина. Аз не съм я адресирал към него. Защо той се припознава? Защо се нарежда там, след като отрича, че няма нищо общо? Аз мисля, че господин Борисов има страна. Вашата ли? Не, разбира се. Сега, аз обаче запомних, ако беше останал Местан, казвате, това щеше да доведе до големи проблеми в партията, нали така? Да, така е. Какви? Нека да видим фактологията. Ние имахме традиционно тържество, което е преди нова година. Имаше слово на господин Местан, имаше слово на господин Доган. Да, словото на господин Доган беше доста критично. Защото наистина имаме сериозни проблеми от организационен характер, от гледна точка на екипния подход в партията, от гледна точка на онова, което партия прави една партия силна и стабилна. Това е възможността. Да. Не ги съм мислила, че сте челични, железни. Не, това не е... Ние пак сме си по отношение на ценностите челични и железни, но тук ставаше въпрос за организационни проблеми и за определени зависимости, които ясно и тенденциозно бяха започнали да се проявяват. Кажете за зависимост. Ето ще ви кажа, като се види фактологията. След това, на другия ден, ние очаквахме, примерно, господин Местан като председател да ни събере и всъщност да обясни за какво става въпрос или да предприемем конкретни действия, които в крайна сметка да премахнат тези проблеми, които бяха презентирани в словото на почетния председател. Оказва се обаче, че на другия ден не беше проведен абсолютно никакъв разговор с никой. Напротив, едно абсолютно мълчание и на следващия ден или последващия мисля, започнаха едни обаждания от консулството на Република Турция, че трябва на всяка цена областните председатели на ДПС да се съберат някъде, може би в турското посолство, така беше казано, където да проведат заседание. Заседание на областните председатели. Ама на кого са се обаждали? Това е много важно. На областните председатели на Движение за права и свободи. Турското посолство звъни на областните. Да, вечерта, в късни часове. Нали, и включително и сериозни заплахи. Нали, който е против Местан, е против Турция, край с бизнеса, край с възможностите за посещение и така нататък. Това е потвърдено ли е? Вижте, това е зловещо, това е така. Да, това е абсолютно така. И в крайна сметка, разбира се, това ескалира в максимална степен, особено и с посещението на господин Местан в турското посолство, където той с багаж, с съпруга отива там. Вижте, такива знаци се даваха на времето единствено и само тогава, когато по този начин щеше да се търси убежище някъде. За да търсиш убежище от нещо, значи трябва да чувстваш заплаха, трябва да чувстваш вина. В крайна сметка, никой от областните председатели не реагира на това нещо и беше свикан спешно Централен съвет. Очаквахме
господин Местан да дойде на Централния съвет. Някой обадил ли му се да го покани? Да, той твърди, че не е бил. Заместник председателя. Кой е заместник председател? Господин Риза, Рушен Риза, че му е се обадил и го е поканил. Напрочено е заседание. Напротив, видяхме, че тогава се отиде в Кърджали, даде се пресконференция с колеги, които по неясен начин бяха поканени да бъдат там. Защо, примерно, ние не бяхме поканени? Защо по никакъв начин никой от нас не беше поканен на едно такова мероприятие? Вижте, това спонтанно дистанциране от партията показва, че има нещо, което ние не знаем. Че има нещо, което всъщност в крайна сметка се определя като влияние несъвместимо с българския национален интерес. И от тази гледна точка ние проведохме заседанието и решихме, тъй като никой не дойде да обясни за какво става. Това е много важно, защото да. Местан твърдеше, че не е бил поканен, че за гърба му сте го изключили. Какво беше казано? Чудесно, това е важно беше, уточнение. Достояние до всички областни председатели, няма начин как и колегите, които са били с него, да не знаят и той самия. Това не е възможно. Нормално би било една мъжка постъпка да се дойде там, да седнем и да видим какви са проблемите и да ги решим. Напротив, тръгна се тенденциозно именно към това, което виждате към момента. Дистанциране с колеги, които без никой да ги изключвал, се подадоха молба за напускане на парламентарната група. Че ви се чувстват част от екипа на Местан. Това добре, ако част от екипа са и ние неправилно сме взели това решение, защо не останаха в парламентарната група и да защитят неговото достоинство? И да кажат, колеги, вие постъпихте неправилно, нещата не са така. Те бягат, което означава, това бягство означава някаква зависимост. Това означава, че има нещо, което не е наред. Коя е тази зависимост? Моля ви, намекнете, ако не искате да я назовете директно, но все пак кажете. Това са зависимости, които в крайна сметка би трябвало да са обект на вниманието на съответните компетентни органи на българската държава. Изтече много информация, бяха направени много коментари. Ние очакваме също и българската общественост очаква тия проблеми, които бяха явно косвено презентирани тогава, да станат достояние на българската общественост. Хайде да аз запитам, ако вие искате да кажете. Вие говорите за някакви обвързаности с Турция, с турското посолство, за застрашен национален интерес. Правилно ли се ориентирам, господин? Абсолютно правилно. Вижте, за този тип зависимост, не за бизнес зависимост. Не може да отиваш в турското посолство и оттам да търсиш, как да кажа, защита на твоята сигурност. Не е нормално това. Ние имаме служби. Господин Местан беше с охрана постоянно. И то много сериозна охрана. Кой заплашва неговата сигурност и защо? Ами защото да сметка, била защо, свалена защо няколко минути след някакъв... Защо госпожа отива с него в Кърджали да му помага да убеждава хората, че трябва да върват след него? Защо? Нема българските граждани сами не могат да вземат своето решение? Защо? Имаме ли до сега такъв прецедент някой посланник да ходи с председателя на българска партия и да убеждава хората да го подкрепят? Имаме ли такъв случай? Това нормално ли е от гледна точка на нашия суверенитет? Не е нормално. Но тук искам да добавя нещо изключително важно. Започва да се внушава дилемата, че едва ли не ние или сме за Русия, или за Турция. Дилемата да, или обратно. Руско-турска война на терена на ДПС. Кажете, това е важно. Аз съм един от хората, който винаги е казвал и винаги съм считал, че Турция е наш стратегически партньор. Като съсед и като осмата или деветата икономика в света. Аз бях кмет на община Сливен 95-99 година и единственият град побратимен с турски град Текирдаг е Сливен. И трябва да кажа, че има страхотни контакти между Сливенския регион и Текирдаг. Може би много българи знаят, че около 350 хиляди българи всяка година почиват в Турция. Над 90 хиляди български граждани ходят на прегледи и да се лекуват в турски здравни заведения. Ние не искаме по никакъв начин да създадем проблеми на тези хора. Аз пак казвам, ние сме членове на НАТО. За нас Турция е стратегически партньор. Турция е един от сериозните инвеститори в България. Създадени са хиляди работни места от турски фирми. Ние държим на нашите контакти, но вижте, те по никакъв начин не могат да подменят нашия суверенитет. И такава намеса чрез политиката, нали, чрез политическа партия и политическата система в живота на една страна не може да бъде допусната. Затова, освен това също, ние никога
не сме били против Русия. Ние, Русия, имаме емоционални, религиозни... Дори Местан казва, че неговата отговорност е била да изчисти образа на ДПС като проруска партия, като създаден като руски проект. Няма такъв проект. Нали се сещате за тази реплика на Местан? Абсолютно, но аз искам да ви кажа нещо друго. Първото послание за влизане на България в НАТО от българския парламент беше направено от господин Ахмед Доган и тогава това беше ерес. Считаше се, че това едва ли не е нещо, което по никакъв начин не трябва да се случва. Напротив, господин Доган винаги е казвал, че за нас НАТО и евроатлантическия път на България е не само избор за сигурност, повече сигурност, но за нас това е ценностен път. Път на ценности, които водят до истинска демокрация и до сигурност, която води до национален, икономически, социален просперитет и решаване на демографските проблеми, които пряко застрашават националната сигурност. Имам на страната. Няколко въпроса. И само секунда, 10 секунди да ви кажа една реплика на господин Доган във Великото народно събрание, което означава, че той по никакъв начин не е против Турция. Той каза тогава, че уважаеми колеги, може би пътя на България към Европа минава през Босфора. Спомните ли си тази реплика? И сега да се приписва, че Ахмед Доган е едва ли не най-големия противник на Турция, това не е вярно. По никакъв начин не е вярно. Понеже сме към финала на предаването, ще ви моля за кратки отговори. Да, знаете ли кой е посредника, който е дал ултимативно искане на Местан да се оттегли от лидерството на партията? Не. Кой е бил човек? Откровенно да ви кажа, според мен едва ли е имал такъв ултиматум. Едва ли. Единственият човек, който може да направи това нещо е Ахмед Доган, но той, аз го познавам от 20 години, никога не постъпва така. По никакъв начин. Не е имало посредник, казвате ви. Според мен не. И поле аз нямам такава информация. Това е част от фантазията на Местан или... Ами тази не свалена... мога да кажа. Смущава ли ви това, че му е била свалена оставката, веднага след... свалена охраната, веднага след като става ясно, че той вече няма да е лидер на... Информацията, която имаме, че охраната е свалена, всъщност не е свалена, а тя е, не е влязла в турското посолство, защото тя не може да влиза в чужда територия. Но самата охрана не е била свалена. Вие променяте изцяло всичко, което става ясно. И видяхме после, между другото, пак, доколкото се спомня, той беше с охрана. Казва в намален състав, но това няма значение. Няма значение, вижте, госпожо. Тоест, вие отричате факта, че изобщо е била махана охраната на Местан. Аз лично, от това, което съм чел и чул, нямам информация охраната да е била премахната. И мисля, че националната служба за охрана, мисля, че го каза това. Нищо не каза, нищо не се разбрало това, което каза шефа на НСО. Признавам си внимателно, четох всичките му изявления, цитира закон. И аз за това искам да разбера истината, но няма значение, може би някой ден ще стане ясно. Обаче, Местан смята, че спецслужбите и ДАН захранват анализатори, партийни функционери с тези информации и пита за кого работят службите по дяволите. За кого работят службите? Службите би трябвало да работят за България. И ако някой има информация, че тези служби захранват някого неправилно, някого неправилно с такава информация, защото може, примерно, някои политици, които, да кажем, са председатели на съответни комисии, да бъдат захранвани с такава информация. Това намеква между другото Местан. Но то е нормално. Аз като председател на комисията по отбрана винаги съм имал достъп до класифицирана информация и съм чел такава информация, но това нищо не значи. Това ние, народните представители, имаме право на класифицирана информация. Но ако някой има информация, че службите неправилно и манипулативно, тези... информират, той е длъжен да сигнализира съответните органи. Ако ли го направи, той носи съответната отговорност. Да или не, някога имали ли сте съмнение преди този случай в лидерството на Местан? Най-кратки отговор. Не, откровенно казано, при нас такъв проблем не е съществувал, макар че... Доган ви отвори очите, така да се каже. Това, което каза господин Доган, наистина беше изключително важно и аз нея вечер се прибрах изключително притеснен и просто... Благодаря за този разговор, благодаря и на вас, че отново избрахте лице.